официален документ, с който се твърди фактически, че ще има ремонт отново на първо, второ, трето и четвърто кари. Като първо кари изцялостно е разбито. То без край, извадени са вратичките, всичко, което е с метал, и фактически, когато стана въпрос, къде са тези, металната конструкция къде е, писах и така нататък, къде е. Така, сега са ги домъкнали, натрупали са ги там, изкривени както си, така нататък. Щяха да се пишат пак, че са ги направили тези вратички. И това е фирмата, значи Терастрой БГЕОД, град Варна, която е осъдила един път общината за 400 хиляди, за една детска градина, второ замъкнати е 270 хиляди, трето има подразделение дъщерни фирми, които от зоопарка от там замъкнаха 42 хиляди. Това е фирма, която постоянно замъква от нашия град парите. И всъщност какво прави фирмата? Фирмата просто пише, че има направени дейности, които за ремонт, и в същия момент дейност, няма такава дейност извършена. Де факто, аз съм изкарала цялост на личната документация, там се пишат невероятни неща, че има алуминиеви дограми, че се поставят какви ли не съоръжения. То няма такова нещо. То няма. Просто всичко това е измислица. Сега я да върнем лентата, понеже записвам. Да. Какво днес заварихте в... Днеска в Кучкарника отиваме, заварваме, че няма назначено никакъв заместник управител. Управителката, която доктор Боре изпълняваше дейността като лекар и като управител, тя се е подала в обата, отказва да изпълнява двете длъжности. Взела си е болнични, има право, има 5 деца жената, взела си е болнични, ти излязла болнични. Този, който трябва да почисти, също го няма, излязла болнични. Значи, заместващия лекар, който с него имат някакъв си договор от Виница, който е доктор Драгнев, докато бяхме ние там, той изобщо си гледа собствената си дейност, той не идва там, понеже нямам, в момента не се кастрират 4 месец, няма халите къде да бъдат кастрирани за животни. Абсолютно никакъв безотговорен, само се прибират животни, от 4 месец стоят животни затворени във второ хали, което е без осветление, на пълна тъмнина, на гол пот, на земята, без задължителните скари, ни понеже не били кастрирани, ни ги изкарват навън и ги държат и те умират постепенно, едно след друго фритал. А колко животни има в момента? 110 ли казах? 110 са в момента животните. Да. Абсолютно имитация на пълно бездействие. Пълно бездействие. Има животни, които са отвънка, вече влязахме в зимния период, в момента бяха на проверка доктор Иван Иванов беше от ОДБХ на проверка през доктор Янева. Тук директора Нягово беше, който е в момента настанен на място на Стойчо Бакалов. Така, бяха там и викам, добре, какво спяхте да правите? Ние влязваме в зимен период, как ще стоят тия животни отвънка? Ами ще видим, може да ги изместим. Някой казвам, къде ще ги изместите? Виж, викам, вие пак ще ги хвърлите по горите. Представете, дай Бог се състава цялата тази история. Какво ще правим с тези животни, които викам не са кастрирани? Тъй като имат сключен договор, дайте да се кастрират животните, ако ги трябва самите организации да помогнат. Извеждаме животни, кастрираме го фактически, изчакваме да мине това кастрацията, ще намерим за него осиновители и фактически ще мине пак, че са го кастрирали. Викам, само да ни дадете фактически документ, ще го осиновят. Не, не можело ние да го кастрираме. Защо? Защото през организация 42 лева. Една кастрация. А една кастрация през общината е 97 лева. Вие разбирате ли какво се получава? Огромна сума. Така, освен това кастрацията се прави на високо ниво, при доктор Цоня, при Вицеслав Тодоров, прави се сутринта операцията, за половин час, който събужда, слагат му антидот на тази това, става и тръгваш и го извеждаш кучето и след два дена той е готово, си тича и бяга. А не тук по 7 дена ще ли да стационар, да ми стоят и така. Освен това храната се играе, безобразно се играе тази храна. Изваждат ти едни сертификати, че те имат сертификати, че тази храна е или каква си, много хубаво. В същия момент ти виждаш, че тях храната от най-долната, те получават разстройства, болки, ядат, постепенно отслабват, живи скелети. А сега и да завършим. Да. Какво намерихте в хладилника с храна? В хладилника колата само имаше 4 чувала по 15 кг, това са 60 кг. Аз попитах лично доктор Мура, която си е вкъщи. Доктор Мура, храната толкова ли трябва да бъде? Ами аз съм оставила достатъчно храна. Добре, къде е? Казват момчетата, заявяват, заключват.
изключена е вратата, не може да влезе ми. Ами, викам тази страна, няма да стигне. Това са 110 кучета, може би по 400 грама фактически разкладката, която е дадена. Толкова кучета, просто не може да ми стигне. Никакъв случай, трябва ми 50 кг пиле храна. Не каза, не може каза, каквото каза, това е. Фактически нето ги хранят, нето ги поят, нето нищо. Това е.